Един на пръв поглед обикновен пазарен ден в Момчилград. Изложено е всичко, което предлага този сезон от годината. Традиционните плодове и зеленчуци и още нещо. Трахана. Домашна в найлонови турбички по килограм. Млади, стари, всичките. На когото трябва вземат. Тук от района или за... От района Джебел отивам. И Джебел и... Това е. И тук се продава. За чужбина купуват ли? На Алмания, на Австрия, на Англия, Холанда, Белчика, навсякъде. Купува трахана? Да. От август месец почвам до сега 300 кг трахана съм продавал. По колко е килограма? 5 лева. Ама вътре слагаш много неща, нали? Моркови, чушки, моркови, червен пепер и томати. Обяснява ни здравословните ползи от консумацията. Само на метри от нея е друг търговец, производител на тикви. Хубави тикви! Сухи, черно-бели! Друго няма какво да приказвам. Твърди ли са тиквите? Твърди ли са? Твърди, корави! Ето такава е атмосферата на пазара в Момчилград. Жива и много автентична.